какво прави, брат? Как си? Добре. Как е майка ти, баща ти? Работа, брат. Добре. Абе, що не идваш на църква, брат? Аз едвам на работа ходим всяко, какво да кажем, брат, сколко трябва да оперират. Там е като кажа така. Аз не мога да се виждам как запа. Виж, ще ти кажа едно нещо. Има един жив Господ, който може да те изцели. Алелуя! Но трябва да се помолиме и силно да вярваш в себе си, защото има Господ и Той ще оцели. Нека да се помолим. Господи Боже Бог мой, предавам го в Твоите ръце, Боже Бог мой. Ти да го изцелиш, Боже Бог мой. Да благославяш живота му, Боже Бог мой. Неговия и на семейството му, Боже Бог мой. Ти знаеш по-добре от мен, Боже Бог мой, какво има нужда и Той, Боже Бог мой. В името на Исус аз ти го предавам, Боже Бог мой, в Твоите ръце. След молитвата, когато го направихме с брат Ценко, не чувствам никаква болка в тука ми вече и се чувствам много силен от Бог и ще последвам Божия път. Да, това хубаво. Чакай да й харесвам снимката. И писал е. Милене, кой ти пише? Братчет ми. Какво иска? Не знам, сега че ви. Виж, не забравяй, че до вечера сме на църква. Аз май няма да можем. Иска да ходим с него на някакъв термин да му превеждам. Жалко е да го оставим, там. Ето, иска да излезнем. Щом толкова бързо отговаря такова, значи готова е. Ало? Здравей. Как си? На църква? Не, лошо ми е. Той вирус е много тежък. Чао. Тая па само за църква ми говори. Един път не ме е викнала на кафе. Сега ще си гледам вкъщи и си гледам сериали. О, Господи! О, Господи! Господи, къде да отида? Какво да направя? Детето ми е толкова тежко болно. Къде ли не бях и какви лекари ли не отидох? Всеки ми казва, ще се оправи. Дават ми най-различни лекарства, антибиотици, но сякаш тя вместо да се оправи, става все по-зле. Какво да направя? Боже Господи, детето ми, Андрея, хора, помогнете ми, детето ми почина. Какво да направя, към кого да се обърна? Бях чувала, че има някакъв Бог. Хората говорят за Него. Казва, че Той помага, изцелява. Чувала съм, че дори и възкресява. Май няма какво повече да направя, освен да се обърна към Него. Господи, моля Те, ако Ти наистина си Бог, както всички говорят, моля Те, Боже мой, помогни ми, изцели детето ми, върни ми я. А аз обещавам, че ако Ти ми я върнеш, аз цял живот ще Ти служа, навсякъде ще отида и за Тебе ще говоря, ще посветя живота си на Теб. Боже, хора, тя наистина се събуди. Наистина Бог изцели детето ми, върна ми я. Сега ще отида вкъщи и ще разкажа на всички, че наистина има някакъв Бог, някаква сила, която помага, даже възкресява. Ще разкажа и на съпруга си, и на децата си, и от днес нататък ще посветя живота си на Него.
Ей, тия хора са луди, те не знам какво изпускат. Една доза ме успокоява в живота и нищо друго не ми трябва. Един кос оправя всичко. Яда си, пия си и всичко ми е на 6. Ето и аз бях в тази църква, да видя как е. Но всеки си прави каквото си иска. Бъркат си в телефоните, свират кючеци вътре. Но нас не спират да правим банкова сил и тъй подобни празници. Няма да ходя вече в тази църква. Че си седим вкъщи, ще си палим свеща и когато имам нужда, ще се моля на Бог. Бог и от вкъщи ме чува. Ти тук са узи. Няма да съм сам. Най-много обичам такива, които отиват на църква и търсят чужите жени. Ето още едно мое дете. Нали в църквата ви се говори, че бащата на лъжата съм аз. Така че който лъже е мое дете. Радвам се, че ти харесало да намираш радост и спокойствие в моя лек. Най-вече някой да ме почита като някой Бог. Продължавайте да ми палите свещи и да не ходите на тези евангелски църкви. Вие имате омраза, кражба, блудство, болести, пиянство, грях, клюкарство и непокорство. Спрете! Не ви познавам. С делата си и с живота си се отрекохте от мен. Бяхте непокорни, но успяхте да спасите думите ми в Библията. Пастори и пророци не слушахте. Сега ще останете отвън, там където са непокорните. Блудниците, крадците и лъжците и всички онези, които обичат мерзостите си и не успяха да се променят. Аз дойдох за моята невяста, която се моли и чака в моят дом. Алелуя! Деца мои, елате се горе в рая. Алелуя! Джанито мемо. Алелуя! Бъдете благословени. Исус възкресе! Наистина възкресе! Исус възкресе! Наистина възкресе!
Исус възкресе! Наистина възкресе! Алелуя! Алелуя! Благословен се Исус! Благодарим Ти, Отче Свят! Алелуя! Бог да ви благослови всички в мощното име